натискан от Ивайло Алексов. Старта е даден. Пилотите навлизат в круасана. Налепи го. Чави им направда. Чакам, тук е много малко място, трябва да му... Върви, ама. Излизат на правата. Ще има ли опит за атака от страна на Ивайло Алексов? Доста настига Ивелин Йотков, дами и господа. Дали ще успее да го затвори на левия завой? Ивелин Йотков по удържане на пара от страна на Ивайло Алексов. Явор Алексов успява да дръпне една позиция напред. Битка между Ивелин Йотков и Ивайло Алексов. Ще успее ли да такова точно в този момент, дами и господа? Виждате, опитва се вътрешно да влезе Ивайло Алексов. Чави им направда, емката направда да не. Доста е сериозна битката. Владислав Великов една позиция назад, изпреварен от Явор Алексов. Излизат на правата. Ивелин Йотков и Ивайло Алексов. Ще опита ли? Да атакува своя противник Ивайло Алексов. Иван Татарев трети. Явор Алексов четвърти, следван от Владислав Великов. Асен Гондолов последен. Ивелин Йотков за момента удържа нападите на Ивайло Алексов, който не спира да опитва атаки. Сериозна битка за трето и четвърто място. Явор Алексов, който освоил четвъртата позиция, сериозно преследва от Владислав Великов. Ивелин Йотков отново излизат на правата заедно с Ивайло Алексов. И коментатора ще каже. Преднина от страна на Ивелин Йотков. Ще успее ли Ивайло Алексов да навакса? Иван Татарев запазва своето трето място. Преследван от Явор Алексов. Зад Явор Алексов Владислав Великов на последна позиция. Грешка от страна, дами и господа, лекничка на Ивайло Алексов по отнасяне на неговия автомобил преди да влизане на круасана, което позволява на Ивелин Йотков да увеличи своята Вижте за бързина. случая. Идете го гледа. Ивелин Йотков ще успее ли